Щастието на личността е щастие, което е свързано с удоволствието и радостта. Универсалното щастие е цялостното приемане на всички чувства и състояния на личността с радост и уравновесеност. Личностното щастие е удоволствие от успехите и преживяванията на сладост. Щастието е силата да се устремяваш с радост. От структурата на личностното щастие най-нестабилно е удоволствието. Удоволствието е силното усещане на лична сила и наслада от собствения успех и чувственост. Сладостта от хубавите преживявания е нестабилна и краткотрайна, но човек се стреми към нея, защото я познава като най-силното удоволствие, което е преживявал. Сладостта е смалено от човека съдържание от универсалното щастие, което е привлечено като чувство за удоволствие. Удоволствието е само един аспект от голямото съдържание на универсалното щастие. Голямото щастие е съвместяване в радост и равновесие на цялата палитра от чувства и преживявания, позитивни и негативни. Радостта е по-висше преживяване от удоволствието, защото е удоволствие от съществуването в свързаност с други хора. Радостта е съпричастност и привързаност към същността на голямата сладост, от осъществяването на обмен между хората отвъд личната сила за чувстване на удоволствие и отвъд непрестанния стремеж към собствено удоволствие. Личностното щастие е радост и удоволствие с малка продължителност, докато универсалното щастие е трайната радост от уравновесеността между различни преживявания, и позитивни, и негативни. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.